Много са хубави, благодаря ти. Коригирахме стар перманентен грим на синя основа чрез няколко машинни техники. Тази корекция не е стандартен микроблейдинг или ПМО грим. Чудесни са. Изисква се известна степен на изсветляване или премахване на стария пигмент до нужното ниво за нова работа. В случая извършихме необходимата неутрализация и комбинирахме няколко типа рисунка. Да, много са хубави. Формата уникална е. Формата, аз мисля, че формата Честно, за формата съм най-щастлива. Много са хубави. приказни. Не са ти тъмни, нали? Не, те ще Не, изгледат те малко. ще Да, на снимки изглеждат по-тъмни. Няма синьо въобще. Много са хубави, благодаря ти. Мислех, че няма Уникално да е, се честно. За Много формата съм най-щастлив. Много са чудесно е. Когато гримът все още не е изсветлен добре, единственият избор е да се работи в най-тъмният възможен нюанс. След месец веждите ще изсветлеят и ще приложим комбинацията от техники на ретуша. При подобен и по-тъмен стар грим понякога са нужни няколко процедури по изсветляване, за да се гарантира по-добър и чист резултат. За финалната визия следете ни след месец.